Здравейте! След малко ще ви разкажа за един чудодеен продукт. Останете с нас! И вие ли сте сред онези, които са загубили битката с мазнините и целулита? Идва лятото. Тревожите ли се какво да правите? Не се тревожете. Излишните килограми вече няма да са вашият кошмар. Вече имаме решението против наднормено тегло в проблемни зони и целулит, от които страдат толкова много жени. Чувам, че питате, какво е то? Отговорът е Термогел Монида. Сега ще ви разкажа повече за Термогел Монида и неговата формула против излишни мъзнини, целулит, както и с стягащо и заздравяващо действие. Капсикум анум. Там, където се отглежда това растение, се използва за лечение на няколко заболявания. При неотдавна проведени проучвания бе установено, че термичният ефект, пораждан от кристалната му структура с горчив вкус, ускорява основните метаболични процеси при хората с наднормено тегло, улеснявайки загубата на тегло чрез отприщване на термичен генетично-хиполитичен процес. Същевременно тялото произвежда ендорфин като резултат от усещането за затопляне. Това му придава изключителна жизненост и спомага за възбуждане на тиреоидните клетки. Жожоба. От векове местните хора използват жожобата против порязвания, охузвания и рани, както и като разкрасително средство. Естествените мазнини в състава на жожобата са от най-полезния и бързо абсорбиращ се тип. Тези растителни мазнини съдържат витамини и минерали, спомагащи за изглаждане на бръчките и постигане на стегната и кадифена кожа. В жожобата се съдържа и симонцини, вещество, потискащо по естествен път апетита. Грейпфрут. Като средство против мазнините той е въведен от много козметични компании и диетолози, но не бележи успех, защото екстрактът се извлича от ядивната част на плода, а не от кората. Екстрактът от грейпфрут притежава способността да разгражда мазнините. Той ускорява кръвообращението, стяга кожата, забавя затлъстяването и спомага за добра фигура. Чрез метода на термогела, който е най-съвременният похват в борбата с целулита и затлъстяването в определени зони, можете да отслабнете с до 6 см от обиколката в рамките на 2 седмици, благодарение на 100% естествените и чисти съставки. Лесно ще постигнете желаната форма. За 2 седмици, чрез изключителните съставки на Термогел Монида, ще имате тъй дългомечтаната фигура. Наследствеността, нездравословното хранене и заседналият начин на живот са причините за отлагане на повишено количество мазнини по корема, бедрата и горната част на ръцете. Борим се с тези проблеми, но с неефективни методи и накрая оставаме разочаровани. Може би не ви останаха сили и желание, може би загубихте доверие в продуктите за отслабване, лъжливи обещания. Край! Не се отказвайте преди да опитате нашият продукт. Всички знаем как да разтопим късче лед или бучка маргарин. Трябва да ги нагреем. Нагряването остава неизменно правило. Термогел Монида е разработен по този принцип. Той помага за премахването на излишни мазнини от корема, бедрата и ръцете чрез топлинният ефект, който създава.
А сега облегнете се удобно и да видим как с термогел Монида ще загубите дълготрайно до 6 см от обиколката за 2 седмици. Нанесете термогела с кръгови движения върху проблемните зони до пълното му попиване. Лесната употреба е сред основните предимства на термогела, разработван и произвеждан в лабораториите Монида с цел разграждане на мазнините по естествен път без странични ефекти. По кожата не остават следи от гела. След като го нанесете, можете просто да се облечете и излезете. Изключително ще ви допадне неговият свеж и естествен аромат. Веднага след нанасянето на термогела ще усетите действието му по корема, бедрата, целулитните зони, краката и ръцете под и над лакътя. Термогелът е ненадминат продукт, действащ на принципа на нагряването. Топлинният ефект, създаван върху зоните на нанасене, директно причинява изгаряне на мазнините. Усещането за затопляне е признакът за изгаряне на мазнините. Термогелът е продукт, който ще премахне излишните мазнини и ще намали обиколката ви до 6 см за 2 седмици по корема, бедрата, ръцете и краката. Термогелът е неповторим заради ефикасността си в целулитните зони. Благодарение на естествените му съставки капсикум, анум и екстракт от джожоба и грейпфрут, много лесно ще се отървете от портокаловата кожа. Сред чудодейните действия на термогела е ендорфиновата реакция, придаваща ви жизнен и свеж вид. Изгарянето на мазнини чрез топлинният ефект настъпва по света и в България с термогел Монида. Термогел Монида е на 100% естествен, преминал е всички дерматологични тестове, няма странични ефекти. Можете да имате стегнато и жизнено тяло. Ще бъдете по-доволни и изпълнени с енергия от всякога. Ефикасността на гел Монида срещу излишните килограми е наистина невероятна. Резултатите са отлични поради изгарянето на мазнини чрез топлинен ефект. Ще постигнете мечтата си. Незабавно ще усетите ефекта от този изключителен продукт. Спокойно и без всякакви опасения можете да си поръчате този продукт. Термогел Монида можете да поръчате, като се обадите на безплатен от всички оператори телефон 0800 10 5 10 или на интернет адрес www.gelzaotsobване.com. Обадете ни се веднага. Безплатна доставка в рамките на 24 часа. Решете сега, за да постигнете мечтаната фигура. Най-съвременната технология, най-новото откритие, най-съвременната формула – изгаряне на мазнини чрез топлинен ефект. Супер!